Брат и сестри, както ви обещах, ще излъчвам исторически филми, които не се дават по други, по телевизиите, но тук ги има някъде. Те са от архива на моя баща, който почина миналия месец, април месец. И с това стана, че тези филми са важни, защото историята е важна, която тя постоянно се повтаря. Това ще ви пусна и този филм, който е много интересен и никъде няма да можете да го намерите. Бъдещият брой на съзната ни е да се а хладнокръвно се настава с музична биологическа и религиозна съображение на хвърля 80 милиона души. Учени са човечеството и в историята. Историята вече ни доказва, че една свръхсила не може да остане за дълго време господстваща, освен ако не излъчва скорбаваща самоувереност, значимо за целия свят освен. Пропадналият опит да се построи комунизъм през 20 век коства живота на почти 60 милиона човешки същества, което превръща комунизма в най-скъпоструващия човешки провал в цялата история. В една тъмна нощ на 1947 през Софийските гробища преминават няколко милиционерски джипа. Само за 3 години пътуващите Сталинови колесници на терора вече са успели да вселят ужас сред живите. Но какво ги води при мъртвите? От насилената земя е изтръгнато едно от телата, намерило там приют и покров. Жестоко убитият от режима враг номер едно е лишен посмъртно от правото на гроб. Но това е една грешка. Поради непознаване на историята на България, разглеждана от тогавашните управници като парче земя, дадена им от Сталин за вечно ползване, те правят най-великата услуга на именитата си жертва, защото я прехвърлят в пантеона на безсмъртните българи, приели жребия на насилствената смърт. Името на свободата. Никола Бек Петков е трета жертва в рода Петкови. Неговият баща, Димитър Петков, е оставил едната си ръка на шипка като злочинец. Изтъкнатият журналист, царатник на Стефан Стамболов, създателят на нова модерна София, министър-председателят, е убит посред бял ден на булевард Цар Освободител. Двадесет години по-късно братът на Никола, Петко Д. Петков, кавалер на пет отличия за храброст по време на Балканската и Първата световна война, помощника на Александър Стамбулийски, смелият парламентарист, е прострелян от най-мил убиец на сред София. Тук, в Париж, разплакан, Никола държи в ръце току-що получената от София телеграма, съдържаща страшната вест за смъртта на брат му Петко. Тук, в Париж, преди войната, двамата братя един след друг се записват в юридическия факултет на Сорбона. Настанени две стаи, една срещу друга, в скромен хотел на улица Сумера. Освен лекциите в юридическия факултет,
Никола посещава и престижния институт за политически науки. Прекрасен студентски живот за братята Хоби. На възможно най-хубавото място, латински квартал на Париж. И в най-хубавото време, неотровеното от кръв и ненавист време на довоенните години. Подобно на хиляди други българи заварени от места с избухването на Балканската война, братя Петкови напускат уютния латински квартал на Париж, за да постъпят в състава на българската армия. В началото на 20-те години Никола отново заминава за Франция. Петко Д. Петков свързва съдбата си с БЗНС, политическата организация на българските сели. Стамбулийски оценява качествата на надарения младеж и му препоръчва дипломатическо поприще. През 1923 той е главен секретар на Министерството на външните работи. След смъртта на брат си Петко, Никола прекарва периода до 30-та година като емигрант във Франция. В края на своето пребиваване в Париж се запознава с доктор Гене Димитров, един от най-младите и перспективни лидери на БСНС. Атмосферата и живота на Париж и Франция определят и възгледите на Никола Петков. Той винаги говори за две революции. Американската, която даде на света качествено нова структура в управление, и френската, която предложи на хората вечния план за социална справедливост. Затова и приятелите му в това време го определят като демократ, либерал, заклет противник на привилегиите и бюрокрацията. Но колкото и красива и нежна е Франция, Никола се завръща в родината си, където са гробовете на баща му и на брат му. Тук, в София, къщата на Петкови се превръща в клуб на политически дейци и приятели, с които като далок ще премине едно десетилетие от живота. Но през това време Никола Петков ще се определи като един от най-достойните дейци на БСНС. Световните събития, които ще последват, ще изградят окончателно позициите му на демократ и заклет противник на насилие. По същото това време Хитлер и Сталин вземат ключовите позиции в тоталитарните им общества. За света те изглеждат много важни, но възхода на двамата лидери към абсолютната власт ще нанесе решаващ удар върху световното устройство, което е така неустойчиво и крехко. И Сталин, и Хитлер имат безгранични териториални цели. Единият от класова позиция, другият от расова. Появата на тези двама души на сцената става увод на нещо, което може да се нарече връх на агресията. На 23 август 1939 година два самолета, чийто полет не е обявен, се приземяват на московското летище. На борда на единият от тях се намира министъра на външните работи на нацистка Германия. Йоахим фон Рибентроп. Когато той слиза от стълбичката на самолета, всички го приветстват с автоматизиран жест и вик Хайл Хитлер. Рибентроп сърдечно се ръкува с Вячеслав Молотов, министър на външните работи на Съветска Русия. Тишината е разкъсана от изпълнението на скъпата за всеки нацист, Хорст Весел. И разбира се, химна на работническата солидарност, Интернационал. Веят се флагове с причупен кръст, и разбира се, със сърп и чук. По-късно в Кремъл те ще подпишат пакт за ненападение, придружен от тайно приложение, в което Сталин и Хитлер дружески си поделят Полша и очертават зоните на влияние в обширната област от Източна Европа.
когато Рибентроп рапортува на своя фюрер резултатите от първото си московско посещение, Хитлер реагира. Сега вече целият свят е в джоба. На 1 септември 1939 г. започва Втората световна война. След героична съпротива Полша е прегазена и окупирана. На 17 септември Червената армия идва да си вземе своя пак в Източна Полша. На 8 октомври Молотов, в реч пред Върховния съвет на Съветския съюз, представя Германия като миролюбива държава, а вината за разпалването и продължаването на войната след окупацията на Полша е прехвърлена върху Великобритания и Франция. Още на другия ден главният палач на Сталин, Лаврентий Берия, подписва специална заповед, забраняваща употребата на термина фашист в съветските концентрационни лагери. Вячеслав Молотов връща визитата на Йоахим Рибентроп и специален влак да отвежда в Германия. През ноември 1940 г. в гигантската Райхсканцелария в Берлин се срещат Хитлер и Молотов. Пратеникът на Сталин открито ще поиска от фюрера България. Москва предприема и пряко дипломатическо настъпление в нашата страна и на цар Борис III е предложено да подпише договор за дружба и взаимопомощ. То става достояние и на българските комунисти, които настояват да приемем съветската ръка. Но в агитацията си явно пропускат извънредно важният момент за установяването на съветски военноморски сили и военновъздушни бази на българска територия. Това бе опитът на Сталин да извърши спрямо България същите действия, които доведоха до съчетаването от картата на независимите държави Литва, Латвия и Естония. Години наред Георги Димитров и неговите следовници ще натрапват на българите невярната представа за тези драматични събития. Едва отклонил гибелната Сталинова прегръдка, цар Борис III е изправен пред друго изпитание. Хитлер този път го вика Бертесгаден, за да му предложи своя съюз. Германското предложение е отхвърлено плахо, но действията на царя след завършването му говорят, че той вече се е примирил с присъединяването към Третия райх. Англия по дипломатически канали предупреждава царя да не залага съдбата на България за втори път на германската кауза. В София пристига специален пратеник на президента Рузвелт, полковник Уилям Донован, който предупреждава царя, че изхода на войната е далеч и че предстои тежката дума на Съединените щати. Но в началото на март 1941 правителството на Тонган-Филов присъединява България към непобедимия тогава хитлерийски блок. Още тогава бе направена първата голяма стъпка към онова, което се случи след септември 1944.
Една голяма група български политици и интелектуалци не приемат и протестират тези съдбовни за България решения. Сред тях и Никола Дебетков. Той вече е заявил. Цар Борис следва пагубните стъпки на своя баща Фердинанд. Полицията на Негово Величество пристъпва към интернирането на хората, които не приветстват възторжено армията на новия български съюзник. Набързо създадения концентрационен лагер Гондвана събира 700 души. Сред лагерниците Никола Петков е най-известен заведенец, а сред комунистите Антон Юрий. Бъдещ палач и бъдеща жертва се запознават, разговарят помежду си. Антон Юго, външност, интелект и подвижност на квартален фигър, оставил различни дори диаметрално противоположни впечатления у хората, от талантливия компаньон Тони Китариста до бъдещия палач и пряк убиец на Никола Петков. Но това време е още далече. Още преди тези събития, известният полицай Никола Гечев разплита и заплита конспирацията, която се противопоставя на германското нахлуване в страната, чрез манифест към българския народ, подписан от доктор Гене Димитров. Събитията следват своя главоломен ход. На 22 юни Германия напада Съветския съюз и едва тогава българските комунисти получават разпореждане от Москва с призив за въоръжена съпротива. Те не протестират, когато хитлеристите войски влизат в България. Нали са съюзници? Дните на най-големите победи на Хитлер по пътя към Москва започва и се проточва шумния съдебен процес срещу доктор Гене Димитров и другите земеделци. Когато процесът завършва с много смъртни присъди, на 16 декември 1941 година българското правителство обявява война на Съединените американски щати. Подбраното от монарха и послушно на волята на мнозинство в Народното събрание удавя с викове протестите на няколко осмелили се да се противопоставят. Това са демократа Никола Мушанов и свенарият Петко Спен. Тълпа от свръхпатриоти, членуващи в организации, които по същество са нацистки, изключва прозорците на американското посолство в София. Борис, крайно възмутения аристократ, нарежда да бъдат възстановени щетите за сметка на българската държава. Лошото е обаче, че във Вашингтон запомнят счупването, а не тяхната поправка. Кой обаче ще поеме отговорността за разрушената София, за жертвите? Трудно е с такава въоръжена сила да се променят нещата. Затова, по подобие на изградената антихитлеристка коалиция от великите държави, България си подава ръце за политическо сътрудничество с Венари, социал-демократи, земеделци и комунисти. Това е идеята за Отечествения фронт. В него като земеделец присъства Никола Петков. Неговото участие от края на август 43 до септември 44 е символично, както и на останалите. По това време Никола Петков е интерниран в град Свищов, където е под непрекъснат полицейски надзор. И това е така до преврата на 9 септември 44-та, когато е отвлечен от Отечествения фронт в офицери Свенари под вещата ръка на Тимон Георгиев. За него това е третия преврат след репетициите на 9 юни 23-та, и 19 май 34-та. Тимон Георгиев стига до рядко срещан на Балканите професионализъм в това деликатно изкуство за завземане на политическата власт.
партизаните ще завземат властта опитно. Когато те се появяват в столицата, работата вече отдавна е свършена. На 9 септември в 6:25 часа сутринта Радио София информира, че България има правителство на Отечествения фронт и участниците в него са представени така. Звено с 4 министри. ВЗРС също с 4. Никола Петков е министър без портфея. Работническа партия комунисти с 4 поста. Социал-демократи с 2 и независими също с 2 министерски поста. Монархията се запазва, като регентите на малолетния престолонаследник Симеон са заменени от комуниста Тодор Павлов и независимите интелектуалци Велелин Ганев и Цвятко Богушевски. По-късно по пътищата на България навлизат колоните на втората армия на Хула през тази война в България и двете армии не срещнаха съпротива. И двете бяха посрещнати приблизително по един и същ начин. С възторг от привърженици и с прикрита ненавист от противници. Всичко останало бе различно. Хитлеровият вермахт навлезе като съюзник. Червената армия пристигна като окупационна армия в една страна, която юридически не принадлежеше към техните противници. И така, 300 000 души в продължение на 3 години бяха хранени от българския народ, заради обявената война, в която не е даден и един изстрел. Защото на влизането на Червената армия в България през септември 1944 не бе част или епизод от войната между Съветския съюз и хитлеристка Германия, а съвършено самостоятелна операция, която целеше включването на България в съветската сфера на влияние в Източна Европа. От нейното присъствие българските комунисти така ще се въодушевят, че незабавно ще последва масова терористична вълна. Убийства в духа на регионалната балканска традиция под формата на разчистване на лични сметки, когато единственият закон е оръжието. Доктор Гена Димитров се завръща от емиграция на 29 септември. Никола Петков го среща с думите. Слава Богу, че се върна. Страхувам се, че се бъркат на голема каша. И много скоро ще последва открита конфронтация между доктор Гена Димитров и комунистически лидери. На среща при Трайчо Костов доктор Гена Димитров открито му заявява, че ако терорът не бъде прекратен, той ще изтегли земеделците министри от кариера. На 14 и 15 октомври 1944 година БЗНС провежда първата си легална конференция след 10 годишна забрана. Те е съпроводена от възстановителен процес на съюзна живота. Огромно влияние оказва връщането на доктор Гена Димитров, който пръв се бе противопоставил на хитлеристкото натуване в България и бе се превърнал в легендарен човек. До него са и млади земеделски пламени оратори, които вдигат земеделския дух на Александър Стамбулийски и ВЗРС бързо нараства до застрашителни трансфери за комунистите 700 000 членове и още 300 000 младежи в земеделския младежен съюз. За другаря Сталин става ясно, че България е на лице крайно неблагоприятно развитие, проистичащо от несрещаната никъде в Източна Европа консолидация на всички антикомунистически сили върху платформата на масова партия. Затова Сталин и неговият помощник, съместник завеждащия отдел в Съветската компартия Георги Димитров, който все още не смее да се завърне в родината си, разработват стратегия за елиминирането на ПЗНС от българската политическа сцена. Като първа задача е отстраняването от поста на главния секретар на ВЗРС, доктор Гена Димитров. Москва дори определя човека, който трябва да изпълни тази задача – Никола Петков. Но този избор ще се окаже не само неточен, но и недълговиден. Защото малко по-късно той ще стане лидер на Обединената демократична опозиция. В края на
Когато в 1944-та Никола Петков е включен в състава на официална делегация, на която предстои да подпише споразумението за примирие с държавите от антихитлеристката коалиция. Москва го очаква Сталиновия палач Вишински, този път като дипломат. С него ще се срещнат още веднъж България, но тази среща предстои. Специално за Никола Петков е уреден прием с пиршество при Георги Димитров. Вечерта е с ориенталски разкош, печена патица, черен хайвер, най-изискани деликатеси и, разбира се, водка в кристални чаши. Когато се завръща България, Никола Петков ще сподели. Георги Димитров живее в такъв разкош, какъвто цар Борис не е и сънувал. На Петков му е обяснено, че Централна и Източна Европа принадлежи към съветската сфера на влияние. И ако без да не се иска да оцелее, трябва да се очисти от антисъветските елементи, като доктор Кенет Димитров. И му поставят въпроса, че по-подходяща фигура от него те не виждат за ръководител на Съюза. Никола Петков се завръща с все още звучащия в съзнанието му дръзгав глас на героя от Лайпциг. Няма място в България за двама димитровци. На 7 ноември, денят на Октомврийската революция, след тържествено честване в кино Балкан, генерал Бирюзов дава в София прием. Кадрите с доктор Кенет Димитров старателно са прочистени. Но именно тук той се обръща към генерала в качеството му на командващ съветските окупационни части. Господин Бирюзов, обръщам се към вас с молба да внушите на българските комунисти да прекратят беззаконията. Отговорът респектира една с другото със своята откровеност. Не само, че няма да се разпоредят, но ако вашите комунисти не извършат необходимото, то ние ще го извършим. Вие трябва да напуснете поста си. На 18 януари 1945 в агрономическия факултет се провежда паметно заседание на Върховния съюзен съвет на ВЗРС. Доктор Кенет Димитров прави отчет за състоянието на организацията и политическата обстановка. Накрая, под силния натиск на Сталиновите копори, той предлага своята оставка пред залегялата аудитория. Ето какво пише в спомените си доктор Кенет Димитров. Върховният съюзен съвет гласува резолюция, която с пълно единодушие одобряваше моята дейност и отхвърляше оставката ми като главен секретар. В случай на мое отсъствие да ме замества Никола Петков. Някои очакваха, че аз ще предложа за мой заместник някой от бившите министри в кабинета на Стамбулиски. Но аз предложих Никола Петков, защото бях напълно убеден, че ще бъде ликвидиран по един или друг начин. Или понеже познавах добре характера ми, намерих, че само той би издържал идейни и организационни тежки изпитания, които ще се изпречат на пътя. Събитията напълно потвърдиха това. През февруари се провежда втората среща на тримата големи – Рузвелт, Черчил и Сталин. Съдбата на Източна Европа и следвоенните проблеми са заложени още в Техеран. В Ялта те само приемат наложената от западните партньори декларация за освободена Европа, изпълнена с приятни фрази. Сталин дори се съгласява в окупираните земи да се проведат свободни избори с участие на всички демократични партии, с изключение на фашистките. Но кой е фашист и кой е демократ? Сталин допълнително ще уточнява това. Работническо дело, официоза на комунистите, започва открита кампания срещу доктор Кенет Димитров, служител Геметовщината, с което трябва да убеди хората, че той е национален предател. Доктор Кенет Димитров е поставен под домашен арест. На 15 април 1945 той е чудовството на товареното политбюро със задачата за елиминирането на ВСС. На 9 и 10 май с усилена милиционерска намеса от хората на юго и след решение на Политбюро на Комунистическата партия е свикана на земеделски конференции. Вземат се решение да се запази формално ръководно място за Никола Петков. Всички привърженици на доктор Кенет Димитров да бъдат изгонени от ВСС като геметовци. Изборите обещания от Сталин в Ялта да бъдат проведени с използването на единна листа за всички кандидати на Обществения фронт.
Неуморимият Югов се разпорежда цялата собственост на ПСНС, както и вестниците Земеделско знаме и Младежко знаме, да бъдат предадени на новоизлюбната колаборантска група Александър Погов, Георги Трайков, Михаил Геновски, заедно с младежа Лалю Ганчев. И бързо докладва в Москва, че всичко е наред. Никола Петков не приема решенията и разглежда действията на МВР като незаконни. Той превръща своя дом на улица Иван Шишман 12 в център на ПСНС. Този акт бележи създаването на българската демократична опозиция. Огромното мнозинство от земеделците се солидаризират със своя удач, а не с марионетните глупички, узурпирали името на тяхната организация. През юни Никола Петков намира съюзник и съратник в борбата за демократично бъдеще на България в лицето на БСДП Обединение, която е подложена на същия натиск да стане комунистически съдия. Земеделци и социал-демократи се подават ръце за общи действия. Комунистите бързат и определят датата 26 август за провеждането на избори. И за това протежеста на партинохроника има място само за колаборантите. Това е действително голям събор на българския земеделски народ съюз. За това масово се стекоха сдружените земеделски от близки и далечни села на столица. Тези тази решения за порицаване на комунистическата дейност на изменниците на отечествения фронт и уродия на фашизма. Одобрени бяха решенията на конференцията от 8 май и политиката водена от постоянното присъствие на Съюза. Събора единодушно прие. Отечественият фронт е най-подходящата политическа комбинация за обединение на трудещите се от села и градове. Гърдайте се, господите, вижте и ораторите. Стефан Тончев, комунист още от 20-те години, влиза в редовете на ПСНС. Тодор Живков, ентусиазиран човек, който тепърва ще налага ролята на комунистическата партия, дори ще я вкара по-късно в Конституцията на България като член първи. Александър Обов, бивш министър, разделен между власт и морал. И той ще бъде изигран и продаден лесно. Малко по-късно ще говори за морала на земеделеца. На 14 август Никола Петков пише писмо до министър-председателя, до регентите и до съюзническата контролна комисия, която може и настоява изборите да се проведат под наблюдението на съюзническата контролна комисия. И с тази цел тези избори трябва да бъдат отложени. Междувременно той вече е напуснал правителството, последвано от министрите за редакци Ангел Държански, Асен Павлов и Борис Момбаров. На 22 август американският представител Мейнард Барнс посещава съветският генерал Биозов в съюзническата контролна комисия и настоява за същото. В резултат изборите се отлагат. Мнозина ще определят това като рожба на новата атомна дипломация. На 11 ноември 1945 Народно земеделско знаме публикува призив за обединяването на всички земеделци, подписано от 16 дейци на ПСНС. Първият е Никола Петков, а вторият – Димитър Гичев. Това е един от редките примери в българската история, когато личните интереси отстъпват пред обществените. Преди да стане това, стане несметно, че прибиваването на Георги Димитров в Москва е вече изчерпано. И той се завръща в София, когато от 9 септември 1944 са изминали 15 месеца. Девет дни след това се бегли се провеждат избори. Опозицията ги бойкотира. Може да Димитров също не е доволен. Резултатите го смущават. Неговият кумир Йосиф Сталин веднага го съветва по телефона. Той трябва да направи така, че правителството да влязат и представители на опозицията. Предприятите сондажи не носят резултати. Никола Петков и Коста Лунчев поставят своите условия, гаранции за свободите, за многопартийна система и контрол на МВР. Няколко дни след тези киносинки, покорен Кимон Георгиев поема пътя за Москва, за да убеди бащата на народите, че опозиционните водачи в България са лоши и неразбрани хора. Българят Сталин взема решение.
София ще замине заместник министра на външните работи на Съветския съюз Лишински. Същият този организатор на политическите процеси на вечерята на войната с трудния характер. Представи той Бълзик, но пред останалите къщи. Помощник комисар на външните работи на Съветския съюз, господин Андрей Ермаревич Лишински, направи официално посещение на Демократична България. На гарата видния гост е посрещнат от господа министрите, генерал-полковник Бирзов, Георги Димитров, Васил Коларов, дипломатическо начало и други официални лица. Особено нещата се развиват катастрофално. Свикнал с работните младици на Сталин, специалният пратеник пожелава да се срещне с Петков и Лучев посред нощ. Но Никола Петков отказва да се яви, като заявява. Никола Петков в нощно време с политика се забавя. Денят е достатъчно дълъг за тази цел. На другия ден, след неприятната нощ, се провежда срещата. Набитото прокурорско око вижда. Пред него се намира упорит бунтар. Сощи аз поисках да се явите на среща, а вие отказахте да бъдете. Как се осмелявате да държите такова поведение? За кого си мислите вие, за да се отнасяте така с пълномощника на генералисимо Стави? Понеже вие ме каните на среща, без съмнение, знаете кой съм аз. Но понеже твърдите, че не знаете, аз ще ви кажа. Аз представлявам най-голямата организация в България. Земеделският съюз. Организацията на българските селяни, които са 85% от населението на нашата страна. Нашата организация е демократична. И е в лоялно сътрудничество с другите организации от демократичната опозиция. Ние се занимаваме с политика през ден, а не през нощта. Нощите са удобни за конспирации, които ние нямаме въпроси. Да знаете ли кой съм аз? Вие сте пълномощник на комисаря на външните работи на Съветския съюз. Вие трябва да приемете нашето решение и да влезете в правителството. Аз и моите другари сме готови да влезем в правителството. Ако нашите условия за едно истинско демократично правителство бъдат приети. Вие нямате право да формулирате никакви условия. Вие трябва да определите Перица да влязат в кабинета без всякакви условия. Такова е нареждането на генералисимо Стави. Аз нямам време за губа. Господин Вишински, аз пък нямам обичай да получавам нареждания, от който да било чужд представител. Аз получавам нареждания си от моя народ и моята организация. И срещал съм като вас много твърдоглави и арогантни. Но вие не можете да се борите срещу Съветския съюз. Вие сте много малък за тази цел. Ние ще ви покажем какво значи наредката срещу нас. Вие още не ни познавате. Вие ще приемете и ще ви хареса. Ние се борим, господин Вишински, за нашите идеи и за защита правата на народа. Това е. Никой не е в състояние да ни отклони от него. Ние сме съвсем незначителни за такива дела и историята ще ни отмине. Не се прегасим. Не подлежи на никакво съмнение, че конфронтацията между Никола Петков и Андрей Вишински е сериозно основание за великият Сталин, за да произнесе смъртната му присъда. На приема Вишински дълго и сърдечно ще разговаря с Михаил Геновски, учен човек и земеделец, който много често посещава заседанията и кулоарите на комунистическата партия, и заедно с тях дружески ще оформя действията и решенията на казионния БСНС. Това той прави цял живот. Прави го и днес. Човек с богат житейски опит. Изборите за Велико народно събрание през 46-та е събитието, което фокусира терора на утвърждаващата се тоталитарна система. Събрани на срещи и събрани, арести и поговорища. Това са част от атрибутите на предизборната кампания, в която загиват 24 активисти на БСНС. На огромен митинг в София Никола Петков ще заяви. Васил Коларов твърди, че комунистите никога няма да посегнат на частната собственост и никога няма да пристъпят към принудително коопериране на земята. Но запомнете, долг става не пази. Няма ли си за приятелка на кокошките и комунист частна собственост не търпи.
27 октомври 46. Избори. Гласува любимия вожд и учител Георги Димитров. Гласува и любимия министър на вътрешните работи Антон Юров. До него е друг любимец, Трайчо Костов, който скоро ще бъде разлюбен. Най-точното описание на това събитие принадлежи на един обикновен човек. Това, което се случи в България, не може да бъде наречено избори, а по-скоро война между милицията и народа. Обединената опозиция печели 101 места. Това е най-внушителният успех на опозицията в Източна Европа срещу Сталиновия контрол. Сцената на политическата битка октомври 46-та, юни 47-та е българския парламент. Главни действащи лица – земеделеца Никола Петков и комуниста Георги Димитров. Петков предизвиква цялата злоба и ненавист на бившия коминтерновец и комуниста губи всяка словесна схватка и морално, и интелектуално. Служиш на чужди интереси и провеждаш чужда директор. Ако беше вярно, това вие нямаше от моста да ми пишете писма и да ме молите да останат отечествени. С тези думи далече няма да стигнеш. Пътят ви е към затвора. Сега можете да се отмъстите, но с това няма да постигнете нищо. Отмъщението не е управление. Това ще разберете вие най-добре, но ще бъде късно. Съвест не се управлява. И днес, и утре ще се боря за свободата и при вас, и при други. Ще се боря против всеки, който отнеме свободата на българския народ. Вие разчитате на чужда помощ. Никой няма да ви смисли. Помнете това. Това е наказание за всички ваши колеги. Също и за Лулч. Вие сте които от един вестибюл, от един човек. Само страхливите хора прибягват до насилие. И жалко е, че вие сте изпаднали страхливци. 20 крачки не можете да направите без агенти. Никакви заговорници няма. Това е най-голямото доказателство, че вие сте диктатори. Въобщете го участие. За трепинта отвън, БЗНС не е секция на никого, както вашата партия на Коминтерна. БЗНС е организацията на честните българи. Вие говорите за чужди агенти. Позволете ми да ми напомня, че аз никога не съм бил гражданин на чужда държава. Нито пък съм бил на нейна служба. Аз бях гражданин на Великия Съветски съюз. Това е честни българи. Но останахте гражданин на България 2 дни преди изборите. Аз ще те уча. Пиша ти главно, за да те информирам, че нашата възможност да работим към своя край. Нашата организация скоро ще бъде ликвидирана. Но врагът няма да постигне по-голям успех от фашистите. Направихме какво можах. Не вярвай на никакви слухове. Само този, който нищо не прави. Само той не допуска грешки. Нищо не се е променило и няма да се промени. Не вярвам, че ще ви се даде възможност да се види. Народът по-нещо царе. Можеш също да се въртеш с приятели. Вярата ми е безгранична. И аз знам, че тя оправдава. Твой кой? Следвайки съветския пример, организаторите на терора в България решават да измислят военна заговорническа организация, която трябва да подготви военен преврат. Трайчо Костов вика двама отговорни сътрудници от ЦК, Габриел Габриелов и Никола Пагов. Той им предава директивата да бъдат насочени показанията на военните срещу Никола Петков като главен организатор. Момчетата на Югов от Държавна сигурност, водени от Изидор Бачезеев, влагат цялото си умение да подберат свидетели, за да се уточнят подробностите на заговора. Условията на подготовката са разнообразни. От унижение и заплахи за живота им до луксозни стаи и пищни храна.
на 5 юни американският сенат ратифицира мирния договор с България. Още същия ден е отнет депутатски имунитет и е арестуван в парламента водача на българската опозиция Никола Петков. Последната му дума. Считам се за щастлив, че имам честа да последвам съдбата на своя баща и своя брат, да дам свободата си. И ако е необходимо, и живота си за свободата на българския народ. Да живее българския земеделски народен съюз. Да живее свободата. От опозицията завяват жив да дой жив. Комунистите депутати се нахвърлят. Започва ръкопашен бой. Милицията се пуща и отрежда Никола Петков. В този епизод, недопустим за една цивилизована страна, приключва историята на българския парламентаризъм за десетилетия напред. Залата скътала в дълбините на паметта си словото на демократа Никола Т. Петков ще бъде превърната в тоталитарен аквариум. На 6 юни вестник Работническо дело дава стартовия изстрел за поредна кампания срещу Никола Петков, предназначена да подготви трудещите се за предстоящото убийство. Заглавие. Правосъдието влиза в ролята си. Да, в ролята на онзи Сталинов театър на абсурда, наречен процес. Ето как е отразено в отечествена картина хроника. На прегностик и тими виждания на земличния стопан и план, българският народ не можеше да бъде спокоен в своя творчески труд сред саботажите, тероризма, палежите и диверсиите на опозиционните шайки. Събрания и митинги, трудещите си искаха разтуряне на опозиционното противо и най-строго наказание за неговия вдъхновител и ръководител Никола Петков. Облегчение нашата страна посрещна вега за протеста срещу Никола Петков. Стотици резолюции всеки ден запускваха редакционните маси на вестниците. Народът настояваше за безпощадна присъда на Никола Петков. Казат, Никола Петков ще отговаря, за случай е подготвял въоръжен преврат, е създавал нелегални военно-фашистски организации в армията, е предизвиквал извършването на терористични актове и саботажи, е организирал шпионски групи, е отговарят и за участниците му военните конспиратори Иванов, Сергей Танасов, Гергов и организаторът на саботажите Димитър Тарков. Всъщност, от 5 до 17 август една от залите на съдебната палата се разиграва фарс в стил Андрей Янаридич Нишевски. За това разказва единственият потомък от Петковия род. Племенника на Никола, Дими Петков. На Никола те пуснаха роднините на обсъдените. Първия ден, когато отидох, видях попах на Тронова, пуснаха само обсъдените. И родините на подсъдините. И аз присъствах на процес и имаше много интересни моменти на това. Например, Георги Трайков дойде по едно време и напада на доктор Никола Петров и доктор Дмитров, предател на американски агенти. И той, Никола Петров става, дори сега ще беше много отсъдно, и не го дава клон, нали, може да се обеси с клон, те не дават на законите. И той, дали го мога им каза, спомните ли си, господин Трайков, че аз ви назначих за областен директор на Варна, следствие на една телеграма на доктор Гене Димитров. И това не поставих отговор, излезе като посла. И знаете ли, публиката се сме, те публиката бяха комунисти, агенти на държавна сигурност, напомнени за малта със стихи. Ама те фактически мазат това като Трайков и като това. Бяха доволни, че го унижиха. Последният ден, 17 август, събота следобед.
председателят на съда чете присъдата. Ето как описва това присъствало в залата човек. Осъденият установи цялата си смелост на борец. Тялото му се сгърчи, сви се в себе си като предскок. Лицето му се изчерви от гняв и със силен глас той извика. Не, не в името на българския народ. Вие ме пращате на смърт по нареждане на вашите господари от Крего. Това бе повече от дозата, която присъстващите трябваше да чуят. Това бе повече от дозата, която българите и целият свят трябваше да чуят. Той трябваше да замълчи. Той трябваше да замълчи завинаги. На 26 август Великото народно събрание приема закон, с който разстои и забрани БСНС, ръководен от Никола Петков и всички му поделени секции заедно с парламентарната му група. В съвременната българска политическа история бе отбелязан един от най-позорните актове. Това бе най-важният ход в тоталитаризирането на България. Погледнете и се убедете сами. Откъде се взе този делириум на левайство? Митинги с представители на трудещите се заклеймяват предателството и настояват за неговата екзекуция. Елате хиляди младежи, народната страна надежда. Димитровград, второ ядро, първа чета Стахановец. Нашата радост от смъртната присъда на най-големия народен враг, ние изразихме с 3-часова извънредна работа по лозунга, по-скоро на беседа. След обесването му ние ще стоим още по-спокойно ясно. Делата хиляди младежи, народната страна надежда. След убийството на Никола Петков, организатора на тази кампания, Георги Димитров ще заяви пред чуждата общественост. Трябва да подчертая, че българският ЦК на Общия работнически професионален съюз, Общия занаятчийски професионален съюз, Съюза на демократичната младеж, много работнически съюзи, Съюза на българските адвокати, 15 академици, 67 професори, Съюза на музикантите, артистите от Народния театър и така нататък. Лично за мен това е много важно. По същото това време, доктор Гене Димитров му отправя следната телеграма. Когато вие бяхте подсъдени в Лайпциг, БСНС събра средства, за да направи възможно посещение по нашата. Най-забележителният деец на същия този БСНС. Вашето престъпление ще остане като най-черно и срамно петно в историята ни. И ще тежи не само върху вас и партията ви, но и върху новите генерации българи. Животът на малцината българи. Благодаря за гледането. Следващия филм, който ще излуча, е за фашизма. Аз подчертавам, съм само демократ, съм против фашизма, комунизма и всякакви утопии. Но е необходимо да бъдат излъчвани някои исторически факти, които са премълчани. Благодаря.